И здравейте, приятели, аз съм Чима Сбъра и днес снимам в Smash PvP един сервер. Сервер, в принцип има доста хора в него. Преди поне имаше, сега не знам защо е така. Но смятам да направя едно просто ревю. С това, ако типа ви е харесало още от сега, може да лайкнете. Може да отделите 2 секунди от времето, сигурно да лайкнете и още 15-20 да ми избирате клипа. Но както искате. Главно лайкнете. Ларп. Едно за едно. Почвам с ревюто, има доста ларпчета, както вие виждате. Едно за едно е доста забавна мини игра, но понякога ви се бъгва инвентарите и като ви убият в арената, ви убиват наистина. И така горе-долу, ето. И табелките са бъгнали, затова пише ингейм. Но всъщност не са. Ларп Деатран. Това е един ларп, дето и аз знам какво правя. Тоест на евентите е само, затова няма да мога да ви го покажа, поне така мисля. А мога всъщност. Да, ето така. И просто го минаваме и ни дава в края една сметка някаква награда. Warp Drop Parch. Ето, виждате ли колко е бъгнато? Аз се мърдам. Така, сега сме при Drop Parch. Той е променено всъщност. Не мога да го отворя, фак. Иначе да, това е Warp Drop Parch. Тук има честове, снейкове и те подобни. Warp Enchant. Да, избъркал се малко. Така. Ето, тук сме на Warp Enchant. Сигурно сте го видели при спауна. Слагате глупост, тук може да си купите XP. Аз колко мани... Няма покам колко мани имам. Warp Food... Да не пропускаме нито един от ларповете, тъй като мисля, че те е добре пропустим ларп. Рейтинга ми ще спада. Да, ало, това го спомням преди като играх. Ама са го... За какво сложили тази шима на трева, си я обясни? Това много тъп са го предсакали с тревата. Защото като биеш с меч... Аха... Тъпата трева ти лагва заради нея, да бе? Аз преди харесах този ларп, защото нямаше лагва, ама... В момента ми лаги отвратително. Warp Food. Така. Затворене, тъй като казаха, че имало проблем. Но най-вероятно ще го отворят, тъй като като влязло вътре имало PvP. Мисля, че поне. Така разбрах. Warp Free. Не мисля, че... там е стъфа. Не знам дали го има. Ако го няма, ще го покажа. Така, ето тук са безплатни неща. Тук кожени брони, тук обувки, тук стрели, лък, меч, не супи. Ето тук са мечовете. Сега следващия ларп е Head Event. Тук най-вероятно има много честове, дават ви книга и те се слагат в честовете книга и ви трябва да го намерите. Ето дори тук е затворено. Ето честове, да. Вие го прочетохте навероятно, ако не сте го спитнете. Да, трябва да сте прочели вече. Доджо, много време го се опитвах да го мина и е невъзможно. Така да се каже накратко. Моя трудно този джо. Не тук. Особено не тук. Просто е дълъг, има слайм блокове, но не се няма да поминавам, защото не искам. Лис, Warp Leaves. Това е кит. На първия кит, мисля, че. Тук е кит лив, слагат ви листа и ви трябва да бягате, който стане последен. Ето тук. Дете си. Ето тук. Да, най-вероятно сте го получили. Warp. Мини Games Hub. Ммм,
Е, от тук. Ако прави това изобщо, някаква. Това. Ето тук, да, има вероятно, мисля, че още не са включени. War PvP. War PvP, няма да ви го покажам, тъй като влязам, може би някой ще убие, още се не искаме за въделяната им тесетове. Warp Ranks. Тук мисля, че са рамките, колко струват или екипа, не съм сигурен. Много. Да, тук са колко струват. Ето първото. Ранг VIP. Можете да видите отлично. Легенд, команди Fix Scale, E-Chest, Workbench и 20 000 бонус. Китвеца, Кит Легенд, Кит Вип, Кит Донор и Кит Дейли. Също така струва 6 лева чрез SMS. Следващото е Rank Donator. Командите Fix, Workbench, E-Chest, Feed, Bug, Hat и Ignore. Китове, Кит Донейтър, Кит Вип, Кит Дейли, Кит Старт. Кит Дейли, Кит Старт са редовни, 20 000. И както да ги 4,80. Тук... както да това ви го прочетате. Че ме на спам пик, мисля, че е дупка. Една дупка, много голяма дупка. Вау, тази дупка е много яка, но... Защо винаги го правят да може да се излиза от тая дупка? Дупка. А, не, това няма да го правя. И сега отиваме на трейд. Мисля, че трейд е направен от Фотодарк. Един. Не, още си е стария Андарък. Както? Сега ще я да ви показвам най-вероятно екипа, но главно това е за екипа. Също така ще ви покажа какво имам в PvP-тата ми. Всички мембари имат PV1 и PV2, което е супер яко, тъй като можете да слагате брони. Да венчите са супер опнати айтъмите, да, така че като цяло, ако този клип ви е харесал, може да се абонирате, може да го харесате. Ако искате да ми кажете нещо на какво да снимам, някакъв съвет, напишете коментар. И като цяло, ако клиповете, които правя ви харесват, може да се абонирате за мен. И да, това беше от мен. Аз бях TeamAzBara, тук може да видим администрация, Conan 3D, Rahasel и Fatadark. Контрола, Дъдълдех, Ландест, Сакафайер, Краси Христов и дисциплина Карисплей Фатала. Но най-вероятно екипе обдейтът. Ако този клип ви е харесал, пак ви казвам, абонирайте се, харесайте и коментирайте. Да, това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате, защото знам къде живеете и ще дойда за вас. Така че, до скоро!